Време е да разберем приятелите ми какво мислят наистина за мен. Тя ще се обадя на Дени, на Хрис, на майка ми също. Идеята е да им кажа, омага познай какво и каквото кажат първо, аз трябва да се съглася. Let's go, ще се обадя първо на Дени. Ало, Познай какво? смисъл? Познай какво? Бременна си. Вау, много бързо позна. Какво? Сега, ако и Хрис каже, че съм бремена, аз ще се само... Ало? Познай какво? Ало? Да? Познай какво? Взеха ти книжката ли пак? Да. Как така? Познай... Честно ли? Не, познай защо? Пак не си... Лина, плати ли си гражданската? Да. Технически преглед. Бе, всичко ми е платено, друго е. Карала си през срещното. Да. Сега ще се обадим на мама. Знам, че мама веднага ще познае какво имам да й кажа. Само по интонацията ми ще разбере. Ало, хей, свири. Хай, мами. Познай какво? Познай какво.